Здравейте, започва извънредната емисия новини на BTV. Застреляха Алексей Петров. По информация на BTV, с Алексей Петров е имало и жена, която е откарана в болница в тежко състояние. Нашите репортери събират фактите до този момент. Първо към Ивелина Драгнева. Добър ден! Добър ден! Нашият екип пътува все още към мястото, където е станало убийството. Това, което можем да ви кажем до този час, преди да сме стигнали, знаем, че сигналът е подаден в 12 часа и 40 минути за двама простреляни мъж и жена. Чували са се писъци, викове за помощ и случайни минувачи, хора, които са чули тези писъци за помощ, всъщност са тези, които са подали и сигнал на спешния телефон 112. Към мястото веднага са тръгнали екипи на спешната помощ. След броени минути, когато са стигнали на мястото близо до Драгалевският лифт, те, спешните медици, единствено са успели да констатират смъртта на мъжа. По наша информация става дума именно за бившия съветник на ДАНС Алексей Петров. Жената, която е била с него, само да ви покажем в момента тук, по пътя, по който и ние минаваме, минава поредната линейка. Малко по-рано тук мина и също с включени светлини, светлина и звукова сигнализация, екип на криминалистична лаборатория. Все още дори екипите на полицията пътуват към мястото на инцидента, до който се стига трудно, тъй като малко по-рано има ремонт и има обходен маршрут. Да продължа към жената, която всъщност е ранена. Наш екип е пред Пирогов. Ще ви разкажат по-подробно, но ние знаем, че прострелната рана е в гърдите на тази жена и тя всъщност е откарана. Тук е била в съзнание, когато спешните медици се я качили на линейката и всъщност са я откарали до Пирогов. Нашият екип продължава да следи ситуацията. След броени минути ще ви направим съпричастни, ще се качим отново в автомобила и ще тръгнем към мястото, което е на около 3-4 минути от мястото, където ние се намираме. Ивелина, благодарим ти. Очакваме отново включване от теб. И така, както и ти каза, нека да се прехвърлим към Пирогов, където е Диана Теодосиева. За състоянието на пострадалата жена, какво знаем, Диана? Здравейте от болница Пирогов. Жената е докарана тук около 13 часа. Две линейки са пристигали на място, както и полиция. По първоначална информация знаем, че тя има нанесена огнестрелна рана в областта на гърдите. От болницата съобщиха, че са свикали всички екипи. В момента тя е настанена в шокова зала. Хората тук разказаха, че тя е била в съзнание, а при пристигането на екипите на полицията и линейките, те са отцепили района и тя е била съпровождана и от полицаи, които са били тежко въоръжени. От болница Пирогов казаха, че започват прегледи и към момента не могат да дадат информация дали има опасност за живота и, но малко по-късно ще направят и брифинг, в който ще дадат и по-подробна информация за това какво е състоянието й. Ние ще оставим на място, за да продължим да следим какво е състоянието на простреляната жена. Диана, благодарим ти. След малко и теб ще те включим отново. И една официална информация от МВР. Столични полицаи изясняват обстоятелствата около тежкото криминално престъпление. Криминалисти изясняват факти и обстоятелства около престъпление, извършено днес в столицата. Сигналът за ранен мъж и жена в квартал Драгалевци е подаден около 12 часа и 20 минути, казват от МВР. Веднага на мястото са изпратени екипи на полицията, които установяват безжизнено тяло на мъж и ранена жена. Тя е транспортирана в болнично заведение, както стана и от нашите репортери ясно. По случая е образувано досъдебно производство, в рамките на което се извършва оглед и ще се изясняват обстоятелствата около престъплението. Сега включваме колегата ни Габриела Кирамечийска с фактите, които тя успя да събере. Здравейте от улица Арарата. 8. Това всъщност е мястото, на което Алексей Петров е живял през последните години. Виждате, има самата улица е частна собственост. Ние се опитахме да влезем вътре, но охранител ни изгони. Иначе това не е първият опит за покушение срещу Алексей Петров. Последният през 2015 година, 29 октомври, всъщност се случи много близко до дома му, може би на няколко метра от него, на улица професор Милчо Лалков. Тогава бронираният му автомобил бе обстрелван с гранатомети, като част от извършителите бяха неизвестни. Иначе виждате, обстановката тук е спокойна. Нашият екип не е допуснат до улицата, на която е и имотът на Петров. Габи, благодарим ти за сега. Включваме и Десислава Ризова. Здравей, Деси. Нека да припомним кой е Алексей Петров и как политическият елит коментира случилото се днес по обед.
Здравей, Вики. Наистина, ние направихме много опити да се свържим с политическите партии. С всички тях успяхме да се свържим. Става дума за парламентарно представените политически партии. Можем да кажем, че от 6-те партии, с които се свързахме, всички научиха за инцидента и за случилото се от BTV. Информацията все още не беше стигнала до тях. Всички те се ангажираха да направят коментари, защото наистина, както и ти каза, Алексей Петров беше публична фигура, бизнесмен, беше виждан многократно с различни политически лица, той е и преподавател, така че Алексей Петров е публична фигура и партиите се ангажираха да направят коментар. Единственото, което към момента всички казват, че това е изключително тежък инцидент, който трябва да бъде разследван от полицията. Обещаха също така да кажат своята позиция по темата до броени часове. Ние се ангажираме да запишем техните позиции. Де си очакваме наистина реакциите от политиците. Сега се прехвърлим отново към колегата ни Евелина Драгнева, която виждам, че може би вече е пристигнала на мястото, където се случва стрелбата. Опитваме се все още да стигнем до мястото, където се е случила стрелбата. Всъщност новото е, че това е единствената точка, до която всъщност полицаите ни допускат. Виждате, пътят е затворен и никой не би могъл да премине по-нагоре. Има само автомобили, които видяхме преди броени минути, слизат от този път, но ние не сме допуснати да стигнем по-нагоре по тази улица, където по наша информация всъщност е станало убийството. По наша информация Алексей Петров всъщност се е разхождал, когато е бил прострелян с тази жена, за която можем да кажем до този момент, по неофициална информация, знаем, че малкото и име е Мирослава. Още веднъж нека ви припомня какво знаем до момента. Убийството е станало около 12 часа и 40 минути. Тогава е подаден сигнал на спешния телефон 112. Ние, когато идвахме насам, видяхме изключително засилено полицейско присъствие и как екипи на полицията спират почти всеки автомобил и преглеждат документите на всеки от шофьорите и пътниците в този автомобил. Чула се е стрелба. Знаем, че жената, която е била простреляна, е викала за помощ и всъщност така хора, които са били тук в района и са чули, са подали сигнал на спешния телефон на 112. Когато екипите са дошли на място, спешните медици единствено са успели да констатират смъртта на мъжа, за който вече стана ясно, че е бившият съветник на ДАНС Алексей Петров. И така ние продължаваме да следим какво се случва тук на този етап. Единственото, което можем да ви покажем, е това кръстовище, тъй като полицията не ни допуска, но изключително засилено полицейско присъствие. Имаше линейки, които продължаваха и покрай нас да минават, за да стигнат до мястото. Има и екип там на криминалистичната лаборатория, изключително засилено полицейско присъствие. По-късно отново ще ви разкажем какво знаем до момента. Ивелина, виждаме на кадрите и за тебе репортери, както каза ти, полицаи, представители на спешна помощ. А има ли официални лица от изпълнителната власт и очаква ли се те да пристигнат на мястото? На този етап нямаме официална информация за това дали някой от изпълнителната власт ще дойде тук на място. Обикновено при такъв тип престъпления на място пристигат както представители на прокуратурата, така и на полицията. Така че най-вероятно след броени минути би трябвало да очакваме тук да пристигнат, за да дадат и повече конкретна информация за това какво точно се е случило. Иначе до този момент тук има само униформени служители. Виждате и зад мен служителка на реда, която проверява пътни и шофьора в този лек автомобил. Отново нека да припомня, че всеки автомобил идва за този автомобил и камион. Абсолютно всеки автомобил се спира, за да се провери самоличността, всички документи на абсолютно всеки, който се вози в автомобила, което навежда на мисълта, че се търсят хората, които всъщност са извършили това покушение. Ивелина, ние продължаваме да събираме тези факти наживо и в нашата емисия, но това е твоя ресор. Ти се занимаваш с криминалните теми и в нашото ежедневие, и на територията на България. Как би оценила случая днес? Изключително изненадващ е за мен като криминален репортер този случай, но на този етап информацията е доста оскъдна. Знам, че преди това също е имало опити за покушения над това лице, така че това, че е възможно да се случи втори път, е допустимо. Въпросите остават. Не е ясно на този етап нито с колко куршума всъщност са изстреляни по двамата души, по Алексей Петров и тази жена, която е била с него. Не е ясно
и какви са мотивите за престъплението, така че по-скоро би трябвало да очакваме повече информация от полицията и прокуратурата преди да правим оценки за това какво точно се е случило. Благодарим ти. Имаме готовност да те включим отново. Сега продължаваме с Диана Теодосиева и състоянието на жената, която е настанена в Пирогов. Диана, имаш ли официална информация от лекарите, от служителите на Пирогов? Къде се намира тя в момента и как продължава битката за спасяването на нейния живот? Все още информацията за състоянието на жената е изключително скъдна. От болница Пирогов ни казаха единствено, че всички екипи са се събрали. Тя е настанена в шокова зала. Има огнестрелна рана, но дали има опасност за живота и те все още не могат да кажат. От болница Пирогов заявиха, че малко по-късно, след като направят всички нужни прегледи, вече се уточни какво точно е състоянието на жената. Ще излязат и с официално изявление. Така че очакваме техен брифинг. Иначе това, което знаем, е, че тя е докарана тук около 13 часа. Две линейки са пристигнали на място. Хората, които срещнахме, разказаха, че те са изчаквали отпред, когато обаче са дошли полицаите на място, им казали да напуснат отцепления района. Тя е вкарана в болничното заведение с трима полицаи, които са били изключително тежко въоръжени. От болницата към момента изобщо не дават каквато и да е информация, тъй като все още правят прегледи. Така че ние ще останем на място, за да проследим всъщност има ли опасност за живота и в какво състояние е тя и повече и официална най-вече информация от болница Пирогов. Диана, много ти благодарим за това включване и отново ще те включим в нашия ефир, ако имаш малко повече подробности за състоянието на жената. Сега на пряката ни телефонна линия е бившият вътрешен министър Цветан Цветанов. Добър ден, чуваме ли се? Добър ден. Да ви помоля за коментар за случилото се днес около 12:20. За съжаление, убийство, което ще създаде се... Връзката ли прекъсна? Извинявайте, можете ли да кажете още нещо? Да, връзката прекъсна. Докато я възстановим, нека да ви прочета официалната информация от МВР, която имаме в нашия нюзрум. Столични полицаи изясняват обстоятелствата около тежко криминално престъпление. Криминалисти изясняват факти и обстоятелства около престъпление, извършено днес в столицата. Сигналът за ранени мъж и жена в квартал Драгалевци е подаден около 12 часа и 20 минути. Сега включваме Канна Рачева с повече информация. Кана, дали се чуваме? Добър ден, ефира. Добър ден на зрителите на BTV. Нашият екип пътува към централата на Лефинс. Както знаете, Алексей Петров беше и собственик на Лефинс, освен бизнесмен и един от съветниците в няколко кабинети по сигурност. Това, което знаем за него, и можем да кажем, че той до тук оцелява два пъти, т.е. те е оцелявал два пъти от опити за покушение. Единият беше още през 2002 година, а вторият 2015 година в комплекса, в който той живее. Това, което помним за Алексей Петров, е още, че той беше подсъдим и по делото Октопод, но оправдан. Просто ситуацията, в която се намираме, не ми разрешава да стоя на едно място. По това дело, за което сега ви напомням, той беше по-късно арестуван от органите на МВР още в началото на февруари 2010 година. Тогавашният министър на вътрешните работи каза, че Алексей Петров, освен всичко друго, е тартур и на престъпна група. След 11 години съдебни дела и обжалвания, накрая Алексей Петров беше окончателно оправдан. Какво се случва сега в офиса на Лефинс и пред офиса? Зрителите на BTV ще научат след малко нашия екип пътува на там. Кана, благодарим ти. А в студиото е заместник главния редактор на новините Асен Иванов, който е дългогодишен криминален репортер. Здравей, Асене. Нека и към теб да задам този въпрос, който зададох и на Ивелина. Да, знаем малко от фактите до този момент, но знаково ли е това убийство и
и какво означава то? Разбира се, че е знаково. Най-малкото, защото Алексей Петров оцеля при два атентата преди това. Той, неговата визитка е доста богата и включва както такава, която е официална информация, такава и неофициална за неговите връзки в подземния свят. Само искам да припомня нещо, което към този момент мисля, че не го чух. Той оцеля през 2001 година, когато беше прострелян пред басейн Спартак. Тогава неговото име беше завъртяно като човек, който ще стане шеф на антимафиотите, на тогавашната служба, мисля, че беше НСБОП се казваше към този момент. Това покушение срещу него по някакъв начин осуети това негово назначение и той беше осветен като лице от подземния свят. Малко по-късно, другия важен елемент, който не трябва да забравим, е, че той беше съветник в ДАНС. Той беше съветник на Петко Сертов, който тогава беше председател в ДАНС. И тогава, може би, нашите зрители са забравили, но имаше един много голям скандал, в който, много интересно, бяха намесени и брате Галеви. Тогава пак Алексей Петров беше осветен от една среща между тогавашния вътрешен министър Румен Петков с брата Галеви, в която по-късно, а и покрай смъртта сега на Ангел Христов, който наскоро беше, се появи изненадващо в България и почина в една болница в Дупница, ако си спомнеш тогава, също се припомни тази история, Алексей Петров се оказа съветник в ДАНС, нещо, което не се знаеше, а тази среща, по неофициална и въобще официална информация, се говореше, че са се решавали въпросите, свързани с наркоразпределението, с наркоразпространението, с наркотрафика. Тоест, някакви въпроси, които са стояли в подземния свят, по някакъв начин са решавани на тази среща. Така че, да, това е знаково убийство. Връщаме се малко към времената, в които, точно в времената между 2001 и 2007 година, когато бяха извършени много такива убийства. Алексей Петров беше един от хората, които се свързваха с подземния свят, който успя да осветли своя бизнес. Знаеш, той се занимава с доста неща. Беше влиятелен човек в българското общество. Това никой не може да му го отрече. Така че неговото убийство е показателно. То ще създаде, според мен, ще има някакъв отглас, някакъв ефект неговото убийство в доста среди. Тъй като напряката ни телефонна линия в момента трябва да сме подновили с бившия вътрешен министър Цветан Цветанов, има интересен въпрос и към него. Ако искаш, можеш и ти да го зададеш, свързан с отново с... Да, аз точно може би да тръгнем там, където свърших аз. Господин Цветанов, здравейте. Очаквате ли ефект върху обществения живот след това убийство и какъв? Първо, за голямо съжаление, държавата се връща в периоди, за които вие маркирахте, 2008 и началото на прехода, когато поръчковите убийства станаха ежедневни в криминалните хроники. За голямо съжаление, това, което днес наблюдаваме, показва, че държавата е загубила възможността да респектира организираната престъпност и да приведе в известност организираната престъпност, за да предотвратява подобни тежки престъпления, които се извършват на територията на страната. По всяка вероятност, може би ще има някаква ответна реакция на база информации, които имат определените криминални структури в страната. А вие понесахте доста критики във връзка с делото Октопод и начина, по който беше проведена самата операция, начина, по който беше провеждано делото. След толкова години, когато все пак това дело завърши с оправдателни присъди, има ли нещо, което остана неизказано в тези години? Имаше много неща, които бяха неизказани. Първо да припомним, когато беше делото Октопод, знаете какъв беше натиск, след като вече не бях вътрешен министър и когато започна отново връщането на влиянието на част от тези структури към съдебната и към правоохранителната и правораздавателната система. Защото това, което трябва да не забравяме, нека да си припомним какво се случи с наблюдаващия прокурор по делото Октопод след февруари 2013 година. Започнаха процедури по неговото отстраняване, наказания. Какво се случи с една съдийка, която гледаше делото Октопод, госпожа Ченалова? Знаете какво се случи с нея, излезе от съдебната система. Какво се случи с един от свидетелите, който почина при неясни обстоятелства в едно пътно-транспортно происшествие? Нека да припомним, че много от свидетелите се отказаха,
защото знаят, че когато има тежко престъпление и когато има готовност да свидетелстват определени лица, когато имаме бавно правораздаване, много от свидетелите в последствие променят показанията си. Много това, което благодарим. Наблюдаваме с домашното насилие и с всички останали престъпления, които са на територията на страната. Благодарим ви, господин Цветанов. Само съвсем кратко, понеже чухме мнението на господин Цветанов как ще се отрази на обществения живот, а в политическия това убийство ще има ли според теб някакъв ефект, някакви промени ще настъпят ли? Не мога да дам рецепта или какво ще се случи, прогноза бих казал, но мога да кажа следното. Алексей Петров и неговата фигура бяха поизчезнали малко от политическия и обществения живот до едно също ключово събитие и това е атентата срещу главния прокурор, вече бившия Иван Гешев. Ако си спомняте, след този атентат, Алексей Петров беше един от хората, които излезе и призова Гешев да напусне нещо, което в крайна сметка се случи. Той беше отстранен от съдебната система. Но появата на Алексей Петров в този момент, в ситуация, в която той доста дълго време мълчеше, също беше показателно и направи впечатление. Със сигурност ще има промяна и в политиката. Да не забравяме, че Алексей Петров също е бил и кандидат за президент. Ако си спомняме преди сигурно десетина години. Така че той има своите връзки, има своите позиции в политиката. Асене, много ти благодарим. Сега искам да включим отново Ивелина Драгнева, която е на мястото на покушението, близо до мястото на покушението. Ивелина, някакво развитие при теб има ли? За съжаление, органите на реда ни допускат единствено до тук. Знаем, че мястото на покушението всъщност е на около 4 км от мястото, на което ние се намираме. Ще ви покажем и ситуацията тук в момента, но тя е същата горе-долу като това, което ви показахме малко по-рано, тъй като тук има засилено полицейско присъствие, продължават част от автомобилите да се проверяват, всички пътници и шофьори в автомобилите. Това, което ни направи впечатление като развитие, е нещо, което ме попита и ти по-рано, Вики, това е дали тук на мястото ще пристигнат представители на изпълнителната власт. Видяхме в лек автомобил на полицията тук да пристигат директорът на столичната дирекция на вътрешните работи Любомир Николов, както и заместникът му Георги Алексиев. Видяхме преди броени минути от тук по този път да минава и градският прокурор на София Илияна Кирилова. Виждате, проверяват се автомобилите и към момента ние не можем да стигнем по-далеч от това място. Предполагаме, че малко по-късно тук ще дойдат и всъщност тези лица, за които ви казах, че вече са пристигнали. Те пристигнаха след нас, продължиха към мястото на покушението. Предполагаме, че те ще дадат и официална информация за това какво точно се е случило. Нека да припомня отново и какво знаем ние до този момент. Мъж и жена са били застреляни, простреляни. Сигналът за това е подаден в 12 часа и 40 минути на спешния телефон на 112, след като са се чували викове за помощ от страна на жената и така тук на място са пристигнали на първо място спешните екипи, които единствено са успели да констатират смъртта на мъжа, а жената е била откарана в Пирогов с прострелна рана в гърдите. Ето, виждаме и в момента продължават да идват представители именно на изпълнителната власт. Не знам дали ще успеем скоро и бързо да разберем какво всъщност се е случило и каква е тази дама, която дойде тук в този лек автомобил. Всички се приближават към нея. Може би малко по-късно ще се приближим и ние, за да я попитаме какво се случва. Да отидем до нея всъщност в този момент. Да, най-добре е, за да може да установим първо коя е тя и какво има да съобщи на медиите. Да. Ще изчакаме, да. Извинявайте, бихте ли ни казали, тъй като видяхме от този автомобил, че слизате, каква информация, която казахте и на колегите ни, тъй като сме на живо в ефира? Че ще имаме брифинг в момента, в който тук за всички журналисти, в момента, в който имаме повече яснота, имаме прокурорско разрешение за да говорим. Очаквайте брифинг тук всичко. Медийният съветник на вътрешния министър Калин Стоянов. Тоест, след колко време горе-долу, като се приключат действията? Не мога да ви кажа, тук знаете, че прокуратурата поема
поема по-нататък. Добре, за нищо. Един въпрос. Алексей Петров беше изключително Да, както чухте, това всъщност е медийният съветник на вътрешния министър Калин Стоянов. Тя ни уведоми, че малко по-късно, след като приключат действията и прокуратурата реши, тъй като тя е водещия разследването, тук ще дойдат и представителите на изпълнителната власт, които да ни кажат какво се е случило и какви са причините за това покушение. Това, което разбрахме неофициално и пропуснах малко по-рано да ви кажа, но това е непотвърдена информация, че се е стреляло с пушка. Все още не е ясно колко всъщност са изстрелите, които са изстреляни. Евелина, много ти благодарим. Нека сега да се прехвърлим пред Пирогов, където е Диана. Диана, имаш ли нова информация за състоянието на простреляната жена? Здравейте. За съжаление, към момента все още от болничното заведение не дават каквато и да информация какво е състоянието на жената. Това, което знаем, че тя е на видима възраст около 40 години. Хора тук разказаха, че тя е била будна, когато е пристигнала тук в болница, в съзнание. От болницата единственото, което ни казаха, е, че в момента тя се намира в шокова зала и проверяват какво е състоянието ѝ, но не ни казаха дали има опасност за живота и изобщо в какво състояние е тя. Казаха, че след като направят всички нужни прегледи, вече се установи напълно какво е състоянието и ще излязат и ще направят официално изявление, за да ни дадат и информация. Това, което знаем, е, че всъщност линейката тук е пристигнала около 13 часа. Както вече съобщихме, сигналът е подаден около 12:40, така че доста бързо са реагирали екипите на спешна помощ. Две линейки са пристигали на място, те са били съпроводени с полиция. Тук на място все още има полиция, както и криминална лаборатория. Заедно с жената в болничното заведение са влязли и полицаи, които са били тежко въоръжени, а района е бил отцепен. Но какво всъщност е състоянието и към момента? Ще получим информация малко по-късно. Очакваме съвсем скоро всъщност от болничното заведение да дадат брифинг с първоначалната информация. Знаем, че огнестрелната рана е в областта на гърдите, но какво е състоянието и към момента няма как да кажем. Диана, благодарим ти. Нека сега включим и Кана Рачева, която успя да стигне пред централата на Лев Инс. Кана, към теб. Добър ден от централата на Лев Инс. Ще помоля оператора да ви покаже, както виждате пред главния вход на Лев Инс. Има събрани хора, но охраната или поне част от управата на компанията не позволи на нашия екип да стигне по-близо от мястото, на което ме виждате. Според официалната информация, днес от Лев Инс няма да говорят. Ако това се случи, някой от управата на компанията ще говори утре. Това, което мога да ви напомня за Алексей Петров, че до тук има два неуспешни опита за покушението му. Единият, както помнят някои от нас, е още от 2002 година. Вторият беше от 15 август 2015 година и беше точно в района, където той живее. Това, с което можем да запомним Алексей Петров, е и дългото дело Октопод, по което българският съд каза, че той е невинен в началото на 2010 година, заедно с още 13 души. Алексей Петров беше по-късно арестуван по това дело и след това дълго обвиняем, но накрая съдът каза, че Алексей Петров е невинен. Екипът ни остава на място. За сега никой от управата в централата на Лев Инс не е слязал долу при нас. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Кана. Нека сега да включим и Габриела Керамечийска. Габи, при тебе има ли някакво развитие? Здравейте, ние сме на метри от дома на Алексей Петров. Ситуацията тук е спокойна. Това, което знаем, питахме хора, които живеят в комплекса, е, че не са наясно с това, което се е случило. Както и казахме по-рано, охраната ни изгони. Ние в момента се намираме на няколко метра от дома, но всъщност точно на мястото, където през 2015 година е извършен вторият опит за покушението му. Точно на това кръстовище на улица професор Милчо Лаков и Светослав Манков. Знаете, тогава бронираният му автомобил бе обстрелван с гранатомети. Случката от 29 октомври 2015 година. Ще се опитаме с оператора да ви покажем. Вече на място има и поставени камери. Иначе, нека да ви покажем всъщност мястото на предишният
Опит за убийство на Алексей Петров всъщност се намира на не повече от 50 метра от дома му. Той се намира в края на тази улица, на която ние се намираме. Както казах, тук ситуацията е спокойна, ние оставаме на място. Габриела Кирмечиска, благодарим ти. Продължаваме да събираме наживо факти по този случай, но общия пъзел сега ще коментираме в нашия ефир с журналиста Йово Николов. Дано да ме чуваш. Чуваме те, да, здравей. Да. За тебе как изглеждат нещата? Изненадващо ли се случи това? Има ли някаква логика, която ти съзираш в това престъпление и детайли, които знаеш да ни ги споделиш в ефир? Аз не знам повече детайли от това, което вашите репортери предадаха. По-скоро, ако сте запознати с биографията на Алексей Петров, това е първото, второто, трето, четвъртото покушение срещу него. Значи, известни са това, което е през 2002 година пред басейна Спартак и това, което беше пред в квартала, в който живееше през 2015 година, когато стреляха по бронирано Мерцедес с гранатомет. За него дори има осъдени хора, които бяха задържани, но има един конфликт в замъка Хранков през 1998 година, ако не ме лъже паметта, с небес известния Киро Японеца, също в конфликт. Вижте, Алексей Петров беше човек с много разностранни интереси. Той винаги се е движил по ръба на закона. В този ред на мисли мога да кажа, че той е еманация на прехода. От силовите структури на мутрите през 90-те години, като бивша барета, той беше лидер на една част от бившите барети, които напуснаха отряда през 93-та година, 94-та година. И тогава се включиха успешно в силовия застрахователен бизнес. Изградиха компанията Apple и Volcom. Впоследствие той се отдели и тогава направи дружеството, което в момента се смята, че е него, защото няма юридическа съда към него, но пък има достатъчно косвени доказателства, че е негова, с историята, която притежава. И оттам нататък той някакси успя много умело да премине в видимата част на бизнеса и на обществото. Знаете, той беше преподавател по сигурност в УНСС-а. Отделно от това по едно време беше издател на един вестник. Отделно от това беше лидер на една работодателска организация. Беше съветник в ДАНС на бившият председател Петко Сертов. Преди това е бил секретен сътрудник на ДАНС. Така че битието му е доста странна смесица от движение по ръба на закона. Беше подсъдим, основен подсъдим по мегаделото Октопод, ако си спомняте, 2010 година, което там беше оправдано от съда, дори успя да осъди държавата за това, че е бил неправилно обвиняем. Но той винаги се опитвал през, легални структури да се представи като фактор в обществото и доста умело се намесваше, даваше интервюта, появяваше се в публичния свят с така експертизата си на човек, който притежава знания в националната сигурност. Антитероризма и такива теми, да. Антитероризма, да. Вижте, той има заслуги като служител на отряда за борба с тероризма през средата на 80-те години. Той участва в една операция на Централна гара за обезвреждане на терористи от небезизвестната немска група Майерхоф. Мисля, че за това има и награди от МВР тогава. Много странен живот и аз лично не се учудвам от това, което се е случило с него. Защо не се учудваш, Йово? Това е въпроса. Не, нямам достатъчно знания, имам достатъчно анализ на това, че всъщност той винаги се е движил в някакви конфликти, в които между другото по-често е излизал победител. В началото на 90-те той е един от лидерите на отряда за борба с тероризма. Баретите. И след като напуска, той си остава с доста добри контакти в тази структура. Той беше много близък до
бившия главен прокурор Никола Филчев, а преди това беше близък с бившия военен прокурор Никола Колев, който беше застрелян през 2004 година. Благодарим ти, че ни припомни тези интересни факти от живота на Алексей Петров. Сега се прехвърляме обаче към Ивелина Драгнева, която включваме на живо. Ивелина, имаш ли допълнителна информация вече по убийството? Здравейте отново. Това, което бихме искали сега да ви разкажем, е историята всъщност на един от хората, които са тук попаднали по пътя и не могат да продължат нататък. Казва се господин Веселин Ангелов. Кажете ни, моля ви се, какво се случва, защо сте спрени, можете ли да продължите? Здравейте, да. Органите на реда ми направиха проверка и за съжаление не мога да стигна до къщата си, тъй като по лични документи постоянният ми адрес се води в центъра на София. Временният адрес е тук, но те след като не могат да видят в личната ми карта, че временният ми адрес е тук, там пише само постоянния, не ме пускат, трябва да оставя колата си и фактически да продължа пеша до нас. Поискаха ви документите за самоличност, предполагам? Не, поискаха ми документ, в който да видят, че живея на този адрес, но за съжаление временният адрес не го пише в личната карта. Какво ще правите сега? Мисля да оставя колата и да продължа пеша. Нас органите на реда не ни допускат по-нататък. Вас ще ви допуснат, така ли? Нямам представа. Ще опитам поне. Добре, благодаря ви. И аз благодаря. Всичко добре. Вие така продължават от блокадата. Всъщност това, което знаем, е, че органите на реда не допускат никой. Знаете и чухте сега, че допускат единствено тези, които всъщност живеят в рамките на този район. И нека да ви припомня отново какво знаем до момента. Виждате, минават колите и в момента покрай мен. Има засилено полицейско присъствие. Продължават и нагоре по пътя на мястото на покушението, което е на около 4 км. И тук да минават както от полицията, така и от спешната помощ. Знаем, че тук има и официални лица от полицията и прокуратурата. Знам, че на мястото пристигна градският прокурор на София Илияна Кирилова, както и представители на Столичната дирекция на вътрешните работи. По-рано разбрахме, че след като приключи огледа и когато прокуратурата разреши, тук ще получим и повече информация за това какво точно се е случило. Благодарим ти, Ивелина. Нека отново да се върнем и към Пирогов. Някаква различна информация да има при теб, Диана? Здравейте от болница Пирогов. Спешните медици заявиха, че все още се борят за живота на жената. Тя е в шокова зала. Във връзка с информацията, която се появи, че има възможност тя да е починала, спешните медици категорично отрекоха. Все още те обработват раните и се опитват да спасят живота ѝ. Заявиха ни, че разбира се по-късно ще дадат информация, тъй като към момента се правят всички възможни манипулации, за да могат да я спасят. Казаха, че тя има огнестрелна рана в областта на гърдите. Опитват се все още да направят всичко възможно, за да оцелее, така че въпреки, че неофициално ни казаха, че тя има опасност за живота, но все пак те правят всичко възможно да я спасят. Нека отново да кажем, тя се намира в момента в шокова зала и спешните медици обработват раните и нека те е докарала тук към 13 часа. Както вече знаете, спешният сигнал е подаден около 12.40. Две линейки са дошли на място, заедно с полиция. Полицията остава тук, както и криминална лаборатория, но най-важното е, че все още те се борят за живота и по-късно ще дадат и официална информация в какво състояние е тя. Диана Теодосиева, благодарим ти. Коментар за случая сега очакваме от бившия вътрешен министър Емануил Йорданов. Добър ден! Добър ден! Как си обяснявате случилото се днес? Практиката показва, че когато не се разкрие едно или повече престъпления, това дава простор да бъде извършено и следващо. Какво визирате обаче? Визирам двата опита за атентат срещу Алексей Петров. Единия при басейна Спартак, другия при Дюмоно. Вие говорихте за тях преди малко. Ако поне едно от тези престъпления беше разкрито, мисля, че третото нямаше да го има. Тоест,
атаката е от едно и също място и смятате, че ако предишните опити за покушение са били разкрити, това нямаше да стане факт. Така ли да разбирам? Не мога да твърдя, че атаката е от едно и също място, но в крайна сметка винаги в подобни случаи ненаказуемостта способства за извършване на следващи престъпления. Това знак за какво е според вас от гледна точка на държавността, че се случва такова убийство в София? Мисля, че е отрицателен знак. Защото все пак става въпрос за един човек, който е публична фигура, има своята изява в много от сферите на обществения живот. И когато се извърши подобно убийство, това действа деморализиращо. И какви последствия ще има според вас? Трудно ми е да правя прогнози. В миналото сме наблюдавали случаи, че подобни убийства са следвани от други убийства. Да кажем, примерно, след убийството на Илия Павлов, доколкото спомням, в Черно море се намери труп на неидентифицирано лице. И то още на следващия ден. Така че не бих се изненадал, ако се случи нещо подобно и сега. Очаквате ли да бъдат разкрити извършители, поръчители, колкото са, ако бъдат намерени, разбира се? Какво е вашето мнение? Аз поне не знам да има такъв случай до сега. Виждате ако ли? Това бъде първия, да. Ще бъде изненада. Виждате ли някаква връзка между това убийство и смъртта на един от братята Галеви по-рано, преди това опита за покушение срещу главния прокурор, или това са различни събития, които не са свързани в един разказ, не са част от един и същ наратив? Двата случая, за които говорите, на пръв поглед не биха могли да имат каквато и да е връзка с днешното престъпление. Особено пък така наречения атентат срещу главния прокурор. Като че ли на никой не му прави впечатление, че главният прокурор е лишен от охрана в момента, но никой не се интересува от него. Той просто приключи с публичния живот. Добре, благодаря ви много за това участие в нашата извънредна емисия. Отново в студиото е заместник главния редактор на нашите новини Асен Иванов. Докато ние с колегите събирахме на живо информация за случая. Какво... И ние събирахме, да, в Ньюзрума. Какво се случи в Ньюзрума? Има ли вече ответна реакция от официалните институции? Очакваме пресконференция от прокуратурата и МВР на място. Да, това го разбрахме от Ивелина. Това се чуи от говорител през службата на МВР. Нещо като нови детайли, които събрахме до момента и които, както може да се очаква, колегите на терен малко по-трудно събират, защото там имат много друга работа. Алексей Петров е бил в, според наша информация, неофициална, разбира се, и не е потвърдена към момента, но достатъчно достоверна, е бил в почивка два дни, т.е. днес и вчера е бил в, така да се каже, в почивни дни. В такива дни той е правил преходи в планината и точно в такива дни той е освобождавал охраната си. Ходил е сам. По неофициална информация, жената, която е с него, не му е близка в смисъла на съпруга или някаква роднина, а е жена, с която той е обичал да се разхожда в планината. Това е според наши източници и реално днес това се е случило. Те са тръгнали на поредния преход. Което показва, че хората, които са извършители на това убийство, като аз казвам според мен, че той не може да бъде сам извършителя, тъй като това е сериозна подготовка да се проследи такъв човек, да се изготви подобно убийство. Още повече, че Алексей Петров е човек-професионалист в сферата на сигурността. Така че този човек, тези хора са много добре са знаели навиците на Алексей Петров и са се възползвали от пропуските. Ще те прекъсна. В момента включваме Ивелина Драгнева, защото при нея имаме нова информация. Ивелина? Блокират целия град.
Това е абсурдно, господин Николаев, ние с повечето от вас. Тук е бившият главен прокурор Бойко Найденов. Кажете ни какво се е случило, какво знаете, опитвате да се приберете ли? Опитвам се да се прибера вкъщи. И какво ви казват от полиция? Че не ме пуска да се прибера вкъщи. Тоест, вие сте случайно тук, така ли? Да, да, да. Вие като експерт, какво мислите? Това за какво? За поръчково убийство ли става въпрос? Ще ви кажа, че без да съм направил оглед на местото произшествие, без да съм анализирал материалите, не мога да давам никакви обсъждания, не мога да правя на едно убийство. Доколкото разбирам от медиите, извършено убийство на един от доста известен човек, Алексей Петров, който беше в ДАНС, работеше, който в същото време е известен и с други свои проявления. А вас какво ви притеснява от това, че не можете да се приберете? Все пак е станало убийство. Аз живея съвсем много далеч от мястото на происшествието. А вие познавахте ли Алексей Петров? Познавам го, да. Как си обяснявате случая? Ние разследвахме, ако си спомняте, имаше едно дело, което беше доста известно. Мисля, че медиите го кръстиха Октопод. Той беше задържан, имаше обвинения. Аз след това напуснах. Аз напуснах 2013 година. Това дело обаче свърши безславно. Много дела приключиха безславно. Как си обяснявате сега случилото се? Имате ли подозрения, кой би могъл да стои зад покушението, тъй като сте запознати? Мислите ли, че аз мога да направя едно предположение за това, кой би убил даден човек? Добре, ден, за всеки случай, вижте, за всеки случай, убийство извършено ли, то това не е хубаво. Това е противоречиво на основните християнски ценности, не само не може да се убива. И когато обаче проблем е, че няма правосъдие, ако имаше правосъдие, може би нямаше да се стигне до тук. Ако, примерно, той беше извършил престъпление, да кажем, както предполагахме, както имаше обвинение, и работеше правосъдната система по един добър начин, може би щеше резултатът да е друг и щеше да е жив. Но, ако е бил невинен, то означава, че има нещо друго, защото пак си замислете, нека си зададем въпрос. Кой би извършил убийство? Значи, тук става въпрос за засягане на много тежки интереси. Господин Найденов, свързвате ли това убийство с покушението срещу Кърл наскоро или с атентата срещу Иван Геш? Вижте, от 2013 година аз съм адвокат. От 2013 година се явявам по дела. Нито съм ангажиран по делото на Кърл, нито по други дела такива известни. Върша своята работа и нямам нищо общо с прокуратурата и с МВР. Но все пак тези действия не са ли обясними? Ви казвате блокиран град. Не. Разследвал съм всичките убийства, които ставаха в този период от 90-та година. Никога не сме си позволявали да блокираме града по този начин. Може би се търсят извършители, взимат се документите на хората. Убийства, на 130 убийства имаше, не знам дали знаете, по територията на София. Разследвали сте много, разкрихме много. Какво ще се блокира от тук до водениците, разбрах, че някъде там е. Разбирате ли? Това е абсурдно. Това е абсурдно. Значи има си някакви правила, които не бива да се нарушават. Не може за това, че, да кажем, жертвата в този момент се нарича Еди Какси, да се предприемат извънредни мерки. Законът трябва да е еднакъв за всичките. И ако по този начин, има ли друго разследване убийство? Знаете ли? Дали е блокиран града така? Аз поне не знам. На колко километра не ви допускат? Аз живя тук на около километър. 300 метра. 500 метра. Да, какво ще правите сега? Еми няма, ще се връщам някъде, ще чакам да свърши това. Обясниха ли ви колко часа? Не, нищо не ми обясняват. Казаха ми, че не можело да минат. А защо? Като, надявам се, не е убийството някой да го говори така ще. Съжалявам, че така го говоря. Чухме коментар на Бойко Найденов, бившия главен прокурор, който случайно е на мястото на престъплението. Коментари от нашия заместник главен редактор в новините. За това, наистина, което страхотно съвпадение. Съвпадение, да, но интерес. Да бъде в задръстването покрай разследването на смъртта на Алексей Петров. Както каза той, дат 130 убийства станаха на територията на България за няколко години в началото на от 2001 година насам до 2007-2008. Но много интересен факт е, че през 2017 година аз просто проверих, докато отслушах Бойко Найденов, за да съм сигурен в фактологията. През 2017 година Алексей Петров
и Бойко Нанов влязаха в пряк, дори не задочен, в пряк конфликт по темата делото Октопод, за което каза Бойко Найденов, по което Алексей Петров беше подсъдим, и делото Наглите, когато Алексей Петров обяви, че пред медиите, че Бойко Нанов по някакъв начин е бил шапка или е покровителство бандата на Наглите. За хората, които не знаят или са забравили, бандата на Наглите беше една ужасяваща организация, която се занимаваше с отвличания на хора. Извърши, мисля, че 12-13 отвличания преди да бъдат, разкрити, осъдени, дори да си излежат вече присъдата. В този момент, в септември 2017 година, Алексей Петров обвинява Бойко Найденов, че той е покровителство или е създал чадър над бандата на Наглите, която в този момент ДАНС, в лицето и на Алексей Петров малко по-рано, вече са били много близо до нея, до нейното разкриване. Тогава Найденов отрече тези обвинения и каза, че ще съди Алексей Петров. Поне аз не съм чул такова дело да е заведено или да по някакъв начин да се е водило, но то самия господин Найденов може да каже. Но що се отнася за блокирането на града, аз гледах картата преди да вляза в студиото. Там просто тази отсечка, в която е станало убийство, е доста дълга и е доста важна за квартала, и според мен заради това е цялото задръстване. Така, до този момент тази информация, която колегите не в ефир събират, ни даде да разберем, че става въпрос за почивните дни, в които Алексей Петров е искал да се разхожда в планината с партньор по преходи в планината. Какво друго? Това е, че той тогава се оказва без охрана. Това говори така за много добрата подготовка на извършването на престъплението. Той е бил следен и се е знаел какви са му навици. Все още официални съобщения от официални власти. Очакваме официално пресконференцията, които ще бъдат на място. Трябва да бъде на място, да, наистина. Добре, много ти благодарим за тази информация. Нека сега да се върнем отново при Кана Рачева, която би трябвало да е пред Лев Инс все още. Кана? Да, нашият екип все още е пред централата на Лев Инс. Ще помоля оператора да ви покаже. Служителите на компанията, които бяха навън пред входната врата, вече се прибраха официално от охраната на Лев Инс. Казаха, че днес няма да има изявление. Никой не поиска да говори с нас, включително изпълнителният директор на Лев Инс. Както разбрах от охраната, доста хора са тук, но за сега те отказват коментар. Отказват и двамата адвокати на Алексей Петров, които поеха неговите дела в началото на 2010 година, когато той беше по-късно арестуван по делото Октопод. 11 години след това Алексей Петров беше оправдан окончателно по всички обвинения. И още нещо интересно за него. До сега има два неуспешни опита за покушение срещу Алексей Петров. Единият е още през 2002 година. Много след това, август 2015, има втори неуспешен опит за покушение на Алексей Петров. Това е за сега от тук. Кана, благодарим ти. Отново да включим Пирогов и Диана Теодосиева. Диана, последната информация от теб и от Пирогов за състоянието на ранената жена. Здравейте от болница Пирогов. Това, което успяхме да разберем официално от спешните медици на болница Пирогов, е, че жената е приета в шокова зала. Тя е с огнестрелна рана в областта на гърдите и е в тежко състояние, но спешните медици правят всичко възможно, за да спасят живота ѝ. Към момента те се борят за него и извършват се всички възможни манипулации, които са нужни. Това, което знаем, е, че тя е пристигнала тук в 13 часа. Официалният сигнал до 112 е подаден около 12:40. Две линейки са пристигнали на място. Експортирани са и от полицаи, които също са влезли в лечебното заведение заедно с пострадалата жена. От болница Пирогов заявиха, че малко по-късно ще дадат и официален брифинг с повече информация за това какво е състоянието. Към момента единственото, което казват, е, че състоянието е тежко и че се правят всичко възможно, за да спасят живота им. Благодарим ти, Диана. И сега към Ивелина Драгнева. Ивелина, нека да обобщим цялата информация, която знаем до този момент по отношение на фактите.
Да, ще започна от начало. От момента, в който ние дойдохме тук, знаем, че всъщност в 12 часа и 40 минути е подаден и първият сигнал на телефон на 112 и той е подаден от хора, които са чули викове за помощ. Знаем, че има прострелни рани на двама души, мъж и жена. Спешните медици, когато са дошли тук на мястото, единствено са успели да констатират смъртта на починалия мъж, който по наша информация вече официално е ясно, че става дума за бившия съветник на ДАНС Алексей Петров. Знаем, че жената, която е била с него, по неофициална информация, малкото име е Мирослава. Тя е била откарана в Пирогов с огнестрелна рана в гърдите. Това, което също разбрахме, е, че често, всъщност това, което каза и Асен Иванов, често Алексей Петров всъщност се е разхождал по този маршрут, особено уикендите. Той се е разхождал без охрана, така че това на практика е необичаен момент, т.е. обичайният му маршрут и не е необичайно това, че най-вероятно извършителите са се възползвали от факта, че той често се разхожда тук. Най-вероятно преди това той е бил проследяван. Официално също така знаем, че изстрелите са от пушка, но не знаем до този момент за колко изстрела става въпроса, както към жената, така и към Алексей Петров. И така малко по-рано тук успяхме да запишем, тъй като случайно дойде. Вие чухте в ефира ни бившият главен прокурор Бойко Найденов. Говорихме и с случайни минувачи, т.е. хора, които се опитват да преминат с автомобилите си и да стигнат до домовете си. Оказва се, за голяма част от тях това е невъзможно, тъй като органите на реда не ги допускат. Знаем, че мястото на престъплението всъщност е на около 4-5 км от мястото, където ние се намираме, но органите на реда не ни позволяват да стигнем до там. Има засилено полицейско присъствие по целия маршрут. Когато идвахме тук до това място, имаше много полиция надолу по пътя, която спираше всеки автомобил, за да преглежда, да проверява личните документи на всички шофьори и пътници в автомобилите. Така че до този момент ние оставаме на разстояние от мястото на покушението. Опитваме се да съберем повече информация и отново малко по-късно ще ви информираме. Ивелина, благодарим ти на теб и на всички колеги. Още информация в емисията в 17 часа, но всичко важно предаваме и на нашия сайт btvnovinite.bg. Така се разделим.